И здравейте хора! Днес ще строим вторият етаж от нашата къща. Тук ще служи айрон да се пече, но програмата ми прекъсна. Не знам защо е така. Ето. И сега ще легнем да спим. И много съжалявам, ако бутоните ми още продължават да се чуват. Не знам защо е така. Се чуват, но как е вторият етаж. Тук и сега просто трябва да направя стаите. Как се бъдна. Калстън и така, сега ще ги застрим и ще ми извинете също така, ако говоря много тихо, но не знам как да говоря точно. Така, сега ще изградихме вече едната стая. Сега ще почнем и втората да изграждаме. Хоп. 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 Пахнато. Така че вече сме готови. Също така, ако искате мога да направя едно видео. Всъщност да, това беше. Сега мога да се преместя и на втория етаж. Това леглото ще го сложа на втория етаж. Леглото ще си взема и това също. Там си имам крафтинг тейбъл. Виждате, че тук мишката просто е много удобно място и така. Оставим леглото. Леглото ще го оставим и тук. Така. Тук в крафтинг тейбъл ще си направя една печка. Печката ще служи тук. Ще ходим на експедиция за малко айрон. Ето ми печката е готова, сега айрона долу дали. Затворим тук. И вече да отиваме за експедицията на айрон. Също така може да си оправим и градината, ако има нещо просто, има айрон и готов. Супер. Вече има 56 айрон, това е супер много айрон. Страхотно просто. Така. Бавно полика. Така, сега вие тук има ли нещо, какво оставам и ние право да отидем. Ще го оставя. Нещо FPS тук ми пада. Така, има вече 10 часа. Само сега не изпява да ми няма. Добре. Ще оберем каквото имаме. Готови сме вече. Какво ми става? Просто нещо не знам пред снима.